22-ма от миньорите гладуват под земята и няма да излязат, докато работодателят не сключи колективен договор с тях и не започне да изпълнява ангажиментите си. Отново колегите, първа смяна, които бяха вчера, не излязаха от трудника. Исканията, основните им са нашия работодател да си спазва оговорката, която беше на 31-ви заплати и ваучери. Не беше спазена оговорката. Заплатите ни бяха приведени вчера в 5 часа. Ваучерите, по негови думи, или тази седмица на края, или другата седмица, което значи пак за 2 месеца ваучери. Момчетата няма да излязат отдолу, докато не се изплатят ваучерите и всичко да бъде чисто. Няма всеки месец да се срещаме на портала, на всяка заплата да правим стачки, протести. Трябва да свърши просто този цирк. Миньорите съобщиха, че шефовете им са предприели репресивни действия, с които явно целят да ги накарат да напуснат сами, вместо да ги уволняват. Към спрените отдавна пътни разходи спират да плащат наем за квартирите им, а от снощи в жилищата им няма и ток. Междувременно от Главна инспекция по труда съобщиха, че дават изпълнителния директор на Евроманган Дейвид Уелингс на прокурор за системно възпрепятстване на техните инспектори да извършат проверка в мината. Работниците продължават с безсрочната гладна стачка. Докато не изчистим абсолютно всичко. Катиде, ваучери, транспорт, абсолютно всичко. Механа Свети Георги, град Каварна. Една традиция се завърна с притегателна сила за истинските ценители на всичко българско и родно. Механа Свети Георги. Най-истинската и уютна механа, съчетание от стил и вкус, автентична обстановка, традиционна българска кухня, хубави напитки и народни ритми. Тук ще усетите домашният уют и истинското добруджанско гостоприемство. Механа Свети Георги разполага със 150 места в две зали. Организира семейни и фирмени тържества, сватби и кръщенета, рождени и имени дни и всички поводи за среща с приятели и роднини. Разполага и с хотелска част. Механа Свети Георги. Вашата механа в началото на Каварна.